Къде ни отведе синия плик на Skyvision? Елате с нас! Какво ли има в този синоплик? Skyvision отново ни изненада с преживяване, което никога няма да забравим. Аз се качих на кон за първи път и, честно казано, малко се притеснявах от този факт. Но дъщеря ми и приятелката ми бяха доста по-смели и ентусиазирани спрямо мен. Всичко това се случи в конна база Бургас. Оказа се, че усещането е невероятно. Едновременно вълнуващо и успокояващо. А когато добавихме и фотосесия към преживяването, всичко стана още по-магично. Всеки момент бе изпълнен с емоции, смях и нови предизвикателства. Една фотосесия, която определено ще помним дълго. Беше един вълнуващ ден по-женски. Skyvision отново ни напомни, че най-добрите подаръци не са вещи, а са спомени. Вижте резултата от нашата фотосесия. А вие готови ли сте за следващото си приключение? Разгледайте преживяванията на Skyvision в сайта им. Има за всеки го по нещо. Обещавам ви.